Преди да се започне с монтажа на керамидите, всяка една повърхност от покрива трябва да бъде в една равнина, което ще доведе до красиво и естетично оформяне на покрива като готов продукт. Върху дървената конструкция може да има или няма дъщина обшивка. Съвременните технологии позволяват направата на покрив без такава. Ние ще ви демонстрираме монтаж на покрив без дъщена обшивка. При двускатните покриви върху крайното ребро се заковава челна дъска. Върху носещата конструкция, успоредно на стрехата и в посока от нея към билото, се полага подпокривно хидроизолационно фолио. Следете надписа на фолиото да е от горната страна. Подпокривното фолио заменя напълно дъщената обшивка при необитаемо подпокривно пространство. Фолиото се закрепва върху ребрата. То е значително по-леко от битумните материали и се полага по-лесно и по-удобно. След полагането на фолиото върху ребрата се заковават летви с минимален размер 5 на 5 см, които се наричат контралетви. Тези летви осигуряват необходимото пространство между керамидите и фолиото, което е гаранция за добро вентилиране на подпокривното пространство. Върху контралетвите, успоредно на стрехата, се монтират летви с минимален размер 5 на 3 см, върху които вече се монтират керамидите. Най-горната летва се фиксира на 4 см от билото на покрива, когато се използва сух монтаж на било. Долу на стрехата се монтира летва, обърната по височина, и на 33 см от долния й край се монтира първата летва за първия ред керамиди. Останалото разстояние се разпределя в зависимост от наклона на покрива. Колкото по-малък е наклона, толкова по-голямо е припокриването на керамидите. Правилното припокриване на керамидите в посока от стрехата към билото е гаранция за непропускане на вода при интензивни валежи. Чрез монтажа на контралетвите и летви се получава тъй наречената двойна скара. Височината на контралетвите е минимум 5 см, за да се гарантира достатъчна вентилация на въздуха от стрехата към билото. Летвата, монтирана върху контралетвите, се явява носещ елемент, който трябва да поеме не само собственото тегло на керамидите, но и външното натоварване от сняг и вятър през зимата. Затова нейното сечение трябва да е минимум 5 на 3 см. Много често допускана грешка при направата на двойна скара е употребата на летви 2-3 см, което води до увисване на покрива и до счупване на керамида и в крайна сметка покривът започва да тече. Вентилацията на въздух в зоната на двойната скара спомага и за разнасянето в атмосферата на влагата и водните пари от подпокривното пространство. Също така при проникването на вода под керамидите вследствие на разместване или счупена керамида, двойната скара гарантира безпроблемното оттичане към стрехата. Преминаваме към същинското покриване на покрива с керамиди. Преди това е необходимо да се определи прав ъгъл спрямо стрехата и спрямо него да се разчертаят всички полета през 90 см. Въпросната операция е много важна и е в основата на правилното полагане на керамидите и естетичното оформяне на покрива като краен продукт. Тук на помощ ни идват познанията по геометрия, а именно, че медианата в равнобедрения триъгълник е и височина, т.е. тя е перпендикулярна на основата. Препоръчително е използването на чертилка при разграфяването, тъй като веднъж отбелязани върху летвите, маркерите не се местят. За да се предотврати влизането на птици и насекоми в зоната на контралетвите на стрехата и да се гарантира качественото проникване на въздух за вентилация, се фиксира специална мрежа за вентилиране. Сигурно много често сте били неприятно изненадани от гнездо на оси под вашия покрив. А за да се попречи на птици да влизат под вълната на керамидата, ще монтираме и предпазна решетка против птици. Първият ред от керамидите покриват тази решетка и никакви птици не могат да преминават зад нея. Много важно условие при реденето на керамидите е те да се полагат така, че да се осигури необходимия минимален луфт между тях.
Погрешно е разбирането на много майстори и клиенти, че керемидите трябва да се редят плътно прилепени една до друга. При това плътно нареждане се получава напрежение в зоните на контакт на керемидите, което може да доведе до счупване на ъглите на керемидата. Когато керемидите са плътно наредени, ще забележите, че започва едно разминаване с разграфяването, което е признак, че не се полагат правилно. Затова е необходимо последната керемида да се постави върху отметката и фугите да се разпределят между нея и предните две керемиди. По този начин се получава правилно нареден и естетично оформен покрив. Така че следете непрекъснато отметките по скарата и не се отклонявайте от тях. За естетично и сигурно оформяне на фронтона на двускатния покрив се използват специални странични керемиди. Те се фиксират с винтове или пирони към летвите срещу вятър и бури. Всички керемиди имат специално предвидени отвори и тези по стрехите и билата задължително се укрепват. При наклон над 45 градуса всяка втора керемида също се укрепва с винт или гвоздай, а при наклон над 60 градуса всяка керемида се укрепва. При реденето на керемидите, освен нормални на покрива, се слагат и специални керемиди. Първия вид е снегозадържащи и се полагат винаги по схема. Реденето им започва от втория ред на стрехата по цялата обиколка на покрива и над него, равномерно разпределени по цялата площ на скатовете. Гъстотата на разпределението им зависи от наклона на покрива и от географското местоположение на сградата. Втория вид специални керемиди са така наречените вентилиращи керемиди. Те спомагат за качествената и добра вентилация на въздуха, който влиза от стрехата и се движи в зоната между подпокривното фолио и керемидите. Монтират се предимно на предпоследния ред преди билото. Специалната половин керемида се използва при редене на керемиди на двускатни покриви и осигурява спазването на модулността, а също така при наклонени била за по-добро укрепване на рязаните керемиди. Рязаните керемиди в областта на наклоненото било трябва, когато не могат да бъдат укрепени по стандартния начин, да се укрепват срещу бури и силни ветрове с специални скоби. Скобите захващат керемидата и се фиксират върху билната летва. След като са наредени керемидите, трябва да се положат капаците по билата – хоризонтални и наклонени. Вариантите за монтаж на билото са два – традиционният с хоросан и новият иновативен вариант – сухия монтаж на било. Покривната система, която ви демонстрираме, включва сух монтаж на било. За целта върху столицата се монтира така наречената билна летва с помощта на летводържатели. По същия начин се монтират и летвите при наклонените била на покрива. Специална лента за сух монтаж, наречена фигарол, се разстила и фиксира върху летвата. След това се отлепват предпазните хартиени ленти, леко се придърпва към летвата, за да няма напрежение и се залепва върху изпъкналите части на керемидите. Тя е еластична и се разтяга, което позволява плътното й прилепване към повърхността на добре почистените керемиди. Лентата се състои от няколко части, като едната е паропропусклива. Това е важно, тъй като въздухът, който влиза през стрехата, излиза не само през вентилиращата керемида, но и през елементите за сух монтаж на било.
Всеки капак се фиксира с специални скоби и винтове. Така те стоят стабилно на върха на покрива и по наклонените била. Ако се налага рязане на капаците, то размерът на парчето не трябва да е по-малък от 2/3 размера на целия капак. При необходимост се скъсяват няколко капака, така че да се спази това условие. За завършване на билото, там където се събират билата, се фиксира специален капак. В случая тройник, който придава и завършен вид на покрива. Със сухия монтаж на билото вече не е необходимо на всеки 2-3 години да подмазвате капаците на вашия покрив. Думата е изконна ценност за всеки българин, а покривът е онази част от сградата, от която зависи състоянието на цялата постройка. Затова не правете компромиси и частични кръпки. Решете проблема с един замах и направете вашия нов покрив за цял живот. Търсете винаги комплексното решение и системния подход. Всичко от една ръка. Доверете се на професионалистите.